Кои са професиите на бъдещето? Много често срещам хора, които са започнали да учат само защото града им харесва, само защото специалността е лесна, или са записали специалността само защото са ги приели с идеята по-нататък да се прехвърлят и да държат приравнителни изпити. Отдавна се канех да запиша такова видео, ако останете до края на видеото, ще научите и откъде можете да вземете повече информация по тази тема. Точно преди да тръгна на море, един от моите комшии става на 19 години, дойде с една кутия бомбони да ме почерпи и ми каза, че са го приели киберсигурност. И се сетих, че вече отлагам тази тема твърде дълго, а именно кои са тези професии, които имат перспектива. И защо е много по-важно да изберем тази професия, която можем да работим през целия си живот, отколкото да изберем професия, която е на пръв поглед високо заплатена или в престижен университет, или просто ще изкласим много лесно и ще загубим 5 години от живота си, но тъй като родителите ни плащат на този етап, защо пък да не го направим? Защо пък да не стоим на дискотека 5 години и после да се чудим какво да правим? Истината е, че най-важното в една професия, освен това да ни харесва, най-важното е тази професия да бъде дългосрочно полезна на хората. Какво ще рече това? Във видеото, което ще ви препратя на края на това видео, можете да научите за най-големия завод за тухли в България, където произвежда 60% от тухлите. Във видеото ще научите кой е той и има само 4 души персонал. Трима се сменят, а четвъртия е резервен, ако някой е болен. Тоест завода работи денонощно, произвежда 60% от тухлите и е до толкова автоматизиран, че няма нужда от реално живи хора, които да работят в него. Същото, разминавайки се сега с тир, същото е и с транспорта, може би до 10 години, ако не и по-рано, всичките тези професии като шофьор ще отпаднат, т.е. шофьор на тир, шофьор на такси, личен шофьор, защото това е един процес, който е почти приключил, т.е. почти на 100% са създали автономно движение на автомобилите по пътищата. И преди да започнем да се образоваме, трябва много добре, много добре да предвидим какво ще стане в бъдеще, за да можем да си изберем полезна, в дългосрочен план, незаменима професия. За да не изчезнем както обущарите, както телевизионните сервизи и за да не се налага да се адаптираме, както може би се сещате, на 20 години човек учи бързо, на 30 години човек се адаптира бързо, но след една определена възраст, след 40, след 50 особено, вече нещата стават по-трудни и е много по-трудно да сменим своята професия. За щастие има доста информация и за смяната на една професия трябват от 6 месеца до 3 години. Разбира се, има и професии като хирург, да речем, които отнемат години, могат да отнемат 10 години със специализацията, но много често можем да се преквалифицираме за не повече от 6 месеца до 3 години в нова длъжност. И тук възниква въпроса за всички млади, защо трябва да се преквалифицират, ако могат просто да подберат правилно самата професия. Бях силно изненадан, когато комшията ми каза, че иска да учи киберсигурност, защото киберсигурност е една от малкото професии в дългосрочен план, които съм сигурен, че ще имат бъдеще. Поради простата причина, че дигитализацията продължава и тъй като дигитализацията взема все по-голяма и по-голяма част от света, то неминуемо ще трябват и киберспециалисти, хора, които могат да опазят вашите данни, хора, които могат да проверят вашата система. И това е една от професиите на бъдещето, но за да можем да се превърнем в добри специалисти, не е достатъчно само да отидем в университета и там да ни преподават информацията, която са подготвили, а трябва и ние самите да се квалифицираме в определена ниша и да кажем, ние ще четем отстрани, ще гледаме материали, ще купим книги. Тъй като не е никак трудно човек да намери информация в днешно време, проблема е да намери правилната информация, да се ориентира правилно преди това и да знае на къде иска да поеме, каква посока иска той да следва, за да може да се реализира правилно. Не мога да ви изброя всички професии, но ви съветвам, ако все още не сте се абонирали за подкаст канала,
да натиснете върху това видео, където ще видите всички съвременни професии. Разбира се, ако видеото все още не е актуално, ще виждате друго видео временно. Благодаря ви!